Сега, към един списък, който разбуни духовете през последните седмици, 19 са имената, които премиерът Кирил Петков е предал на главния прокурор Иван Гешев в очакване на правосъдие за всички тях. Но кой точно е в списъка, с какво е известен и какво мислят разследващите по темата дали са виновни? Стоян Нешев разказва. С списък и папки в ръка. Миналата седмица премиерът Кирил Петков се яви на разпит в прокуратурата. 19 човека ще бъде крайния списък, който съм донесъл. Кои са новите имена, ще кажете ли, и само по журналистически разследвания? Да, това са цялото и цяло публична информация. Имена, които и вие знаете много добре. Имаме и Таки, и Маджо, имаме и Петю Еврото. Според Петков, в списъка има потенциални извършители на криминални и икономически престъпления, по които в годините назад прокуратурата е бездействала. Google така показва, когато се опитваш да търсиш информация. Да носиш такъв списък по публикации от медиите и от Google не звучи много сериозно. Той представя списъка като такъв, който на хора, които евентуално са извършили престъпления, но сякаш ги обвинява, че те са всъщност вече са извършили престъпления. Този списък имаше смисъл. Това са известните случаи с чекмеджето на нощното шкафче на Борисов, разследването на антикорупционния фонд 8-те джета, в който има данни за извършени престъпления на висши магистрати, Барселона гейт. До тук имената, които премиерът публично назова, са Петю Еврото, Таки, Делян Пеевски, Александър Манолев, Илко Желясков, Румен Гайтански. Стана ясно, че в списъка има и политици. Бойко Борисов и Владислав Горанов. Чувам, че сравняват списъка с подминати клиенти на обвинението с подобни списъци, от които в годините назад нищо не излезе. В това сравнение много може да се рови. Но има нещо, което се вижда от пръв поглед, а то е, че в предишните списъци бяха вадени от архива на МВР, а списъка на премиера Петков е ваден от интернет. Журналистката Анна Заркова, чиято последна книга е Главните прокурори от Татарчев до Гешев, смята, че списъкът цитира публикации за мафията от Google, защото в спецслужбите информация за тези случаи няма. Защо? То да му се не види премиера, извади дописки от интернет за недокоснатите от правосъдието мафиоти, а не извади разработки за тях от касите на НСБОП. В НСБОП няма нито една разработка за корупция по високите етажи. Знам го от господин Цацаров, който лично го каза на една пресконференция в Софийския университет, още докато ръководеше държавното обвинение. Предшественика му Велчев пак там го потвърди. Журналистът Стефан Ташев припомня, че срещу някои хора от списъка е имало дела, но те са завършили безславно в съда с оправдателни присъди. Визирам примерно братя Маргени, които едни шумни съдебни процеси, Маргените бяха 7 години. Шумен съдебен процес, който се отразяваше многократно, бяха оправдани напълно след дела за организиран престъпна група за убийства. За Таки също беше обвинен, че ръководи бандата с чуковете. Там имаше присъди, но той беше обвинен, че него бяха свалени. Той обаче не намира логика в списъка на премиера и припомня началото на 90-те. Понеже в списъка са няколко души от знаменитата фирма Intergroupen Partners, която нали, е началото на СИК. Там примерно един от основателите е господин Венци Стефанов, нали, Венцал Стефанов. Всички други от този списък, като Маргините и Младен Михалев Маджо и Румен Никол Пашата са включени в списъка, а господин Стефанов не е примерно. Не казвам, че той е извършил престъпление. За да има такъв списък, означава, че държавното обвинение е бездействало, твърди разследващия журналист от Капитал Йово Николов. Казва, че момчетата от 90-те вече са се превърнали в потребители на еврофондове. 30 години прокуратурата не е вършила нищо по тези герои на прехода. Проблемът е такъв, че когато през началото на 90-те години, когато примерно Маджо се появи в един случай по време на гангстърската война, когато изстреля един пълнител в казино Севастопол и тогава беше ранен, те бяха все още, как да кажа, момчета от улицата. Само че след 30 години те вече не са момчета от улицата, са
бизнесмени, които усвояват едни европейски фондове, строят магистрали, снабдяват държавния резерв за милиони, строят ремонти на язовири. Антимафиотите от десетина години насам, по-нареждане отгоре, не разработват изобщо босове на престъпни групировки. Наредено им е да следят престъпни групи само. И така било доскоро. А разликата между група и групировка е като между компютър и компот. Групата краде или пали коли, или пере едни пари, а групировката прави всичко това на куп. Плюс, че търгува с дрога и проституция и плюс, че подкупва държавни служители. Според анализатора Тихомир Безлов, всяка нова власт изважда списъци. Като се започна от така най-самото начало, когато се правиха списъци за комунистическите престъпления, сами след това превръщането на власт на БСП, т.е. на в някакъв смисъл старата номенклатура в лицето на хората около Жан Винов, тогава пък имаше един също един така доста известен списък на Начев. По времето на Косто последваха списъците на кредитните милионери, на виновните за зърнената криза, на банкерите, на фалиралите банки. При тройната коалиция имаше тогава, дето се вика, през седмица публични убийства, поръчко и публично убийство. Тогава се появиха списъците на делата с висок обществен интерес. Каква ще е съдбата на списъка Петков? Отговорът е първо в ръцете на прокуратурата, а по-късно и в съда, ако се стигне до него. Засвободи се Стоян Нешев.